година негово високо преосвещенство Великотърновския митрополит Григорий, като официален представител на Българската православна църква, прехвърля на дружеството имоти Мениджмънт 13 имота с горски масиви на територията на община Габрово. Данъчната оценка на имотите е малко над 523 хиляди лева. Според договора, срещу всичките 2869 декара гори, църквата получава едва 6,7 декара в село Черноморец, община Созопол, заедно с прилежащите почивна станция и бунгала. Официалната данъчна оценка на този имот на морето се равнява на 168 хиляди лева. В нотариалния акт има едно много добро изречение. Страните по настоящия договор заявяват, че не желаят и няма да заплащат сума за уравнение. Кон за яйце, кои са за кокошка. Както вече ви показахме в новините на TV7, името на дядо Григорий, подписал скандалната заменка, беше сред огласените служители на църквата, свързани с бившата държавна сигурност. Той е познат на службите под псевдонима Ваньо. От нотариалния акт се вижда, че замяната е в полза на фирмата Имоти Мениджмънт ЕООД, кипърска офшорна компания. В момента седалището на фирмата е в София, а като предмет на дейността й се посочва покупка на стоки с цел препродажба, а също посредничество, туристически и други услуги и извършване на, цитирам, всички други сделки, които не са забранени от закона. TV7 потърси коментар на Имоти Мениджмънт. Оказа се, че на посочения телефон за контакт вече отговаря друга фирма. Landmark Property Management, добър ден. Прощавайте, търся Имоти Мениджмънт. Landmark Property Management, да. Това същата фирма ли е? Не, но ние имаме имоти. Не сте ли в София, район Средец, на Иван Вазов номер 30? Да, ние сме, но компанията се казва Landmark Property Management. Може би има някакво объркване в името. А Теодор Иванов Николов ли е управителя на фирмата? Имаме Теодор Николов, той не е управител на фирма, а управител на една наша сграда. Дядо Григорий през целия ден не отговаряше на мобилния си телефон. Телефонът на абоната е изключен или извън обхват. TV7 ще продължи да следи случая. Всички митрополити и агенти на Държавна сигурност да напуснат постовете си и да се оттеглят от църквата. Декларация с този призив подготвят свещеници в страната, научи TV7. Утре от 8 часа в гореща точка с Николай Бареков ще разберете какви са мотивите на духовниците да поискат оставките на Божиите служители-доносници от висшият църковен клир.